Искам да покажа набързо много важен момент от развитието ми в играта. Виждате. Ще опитам да закупя чудовище. Виждате, не ми дава в този слот. И какво правя, за да знаете. Връщам се тук, отивам тук. На втория слот, първия, съм достигнал тази еволюция. И тук виждаме много важния момент. И то е, ето това чудовище, хоп, и аз го закупих. Така. Обаче трябва да закупя и бустер. Ето. И тук ще закупя и този. За да видите как го мачкам този гоблин. Така, идвам тук. Добавям. И се започва. Имате цялата информация под видеото как да стартирате играта като начинащи и да станете успешни и да печелите много. Супер! Това беше за сега от мен в това видео. Аз продължавам да съм топ лидер в играта. Ванко G, благодаря за вниманието. Харесвайте, коментирайте и споделяйте в социалните мрежи. До кое ниво стигнахте, коя еволюция, колко слота, какви чудовища. Разбрахте ли за ивента и за паричната награда от 1000 USDT-та? Успех желая на всички в екипа ми!